Zašto divno je carstvo to nebesno, blaženi se oni je što plaća. Zašto ti će se udržat, blaženi se milostivi te. Zašto ti je se Pazi Pavle da si dojde, da si dojde, Hađi Pavle da si dojde, da si dojde, dve ne veli pred Đurđovde, da si dojde, dve ne veli pred Četrovde. Što si ti? Makedonec, Od kada si? od Makedonije. To ja znam. Pitajte, aj sad idete da kažete tamo. Да, само да оставим знамето. Една песна да викнете со знамето. Разрепери, почна в солзи да ронам. Ак да можам да разберам, Бували си il Grkinja, il Zimome Makedonka, što si tolku ubava. Il Zimome Makedonka, što si tolku ubava. seći moje Rusi kozi pravi skala, da se kačam, da ti vidam belo lice i ludoto ti grlo. da ti Vidam belo lice i rudoto ti grlo. si Zaljubim jedno mome, ofamana od Marečko do Golemo. dojde vreme da ja zemam, pa na mome se razbole. Dojde vreme da ja zemam, ofamana a na mome se razbole. Jas otidov da ja vidam, što mi pravi, mi povara ponaudica, ofamana svoga dunja srede ziljeto. Jas otidov čaršijata, da je kupam ponadi
старшия, офлюма наман, гледамо ме на носила. 200 давам симнетея, 300 давам да я видам, 200 давам да я видам, офлама наман, 300 давам симнетея. Благодарам за това, що вие поканихме и вие се отзовахте, дойдохте. Това е стара дружба. Срещахме се много пъти и тук в Кремен, и в Скопие. Няма да ги забравим средбите в Скопие. Там си отимахме нови приятелства от Егейска Македония, от самата Македония, републиката и от Голобърдо. Исто така. Поздравувам всичките македонци в Република Македония, Пирин, Егей, диаспората, да са живи, здрави и апелирам малко по-единни, да не са тия, как се случва с кризата в Скопие. Благодарам и поканувам. Добро е Министерството на културата на Македония да се грижи за нас, македонците, така както се грижат артистите от скръб и утеха, и колко е възможно да се възстановят тия срещи в Скопие. Ми се струва, че това е много важно. Още еднъж за всичките македонци сърдечен поздрав от Кремен, от Пиринска Македония. Да сте живи и здрави, да дава Господ да се срекяваме. Дано. Да ги пееме песните и убави дружби да правим, с отворени сърца. Како што им доликува на македонците. Да, както прилега на вистински македонци. Така да се прави. Той е връх Дженгал. Уште снег да... Там има съкровище. Да, си ми кажел за това. 3-4 бутилки. Треба да сме живи и здрави, некоја да се качиме горе. Много Сега ќе дойдеме тука, нема толку време. Да снимиме таму прикази. Да. Тук са най-големите езера на Пирин. Много езера и най-големи. И често се случва да се заварва стар снег, нов снег. Се наоѓа, се среќавате. Стариот и новиот Мало, снег. но на места, особено место не огреяно от слънце, се чува. Извън. Тоа е овако. Чекай, тамо горе кога одите на одреден специален датум или Не кога е по-топло кога? Но ако дойдете, ќе си го оговориме. Да. Не, одевте до сега летно време или зимно време одите? Зимно време само до хижа без бок. Ползваме лифта. Хижа Гоцедалчев, хижа без бок. Пирин пада много и снег. И е невъзможно да се оди при Гледај, сега тежки држи условия. снег Пирин. Да. Сега кој месец сме? Јули сме практично. Уште држи. В Македонија одамна веќе нема шара и ова. И приказно красиво место е Пирин. Той дел на Пирин. Той нема алпийски характер, но за сметка на това много езера. Това е место Филипово и Кремен. Сега сме тука некъде. Тука сме. Тук. Моята работа, когато работех на генераторите. Панорами. Тук работих 9 години на тая централа. Фейсбук имаш? Его без Бог. И това не сме приятели на Фейсбук.
Трябва да станеш приятел човек, бе. Дай да се А за сприятелиме. Георги Цветинчев уште ни кажеш основни податоци. Рашко Милошев. Георги Цветинчев, Слушай, немаше Студирал как в сме Лозана. проверили, да. Друга ръж. в Лозана, Швейцария. И по каква причина не знам, дойде в София, а в същото време се извършва атентата в църквата Света Неделя ли беше? Света Неделя. Атентат направен, за да убият, да ликвидират правителството, но така не става, а много жертви. Догарат атентата в Болония, Италия. Това е бил най-големия кървав атентат в София. Направили го комунистите. И след това започнали репресии срещу них. И Георги Цветинчев попада в полицията и ял много бой. При това положение малко психически той не бил на себе си и тръгнал на юг. Така се случва, идва в Кременско землище и кременци, които работели на нивите, той се спрял при них за хлеб да му дадат, а бил много начетен и той сборувал за людите, казали, мислили, учен човек е той, дай да го насочиме към манастира, там има книги да чете и го препращат в манастира Свети Пантелеймон, село Обидим. Той развива дейност религиозна, обикала салата и сбира подаяние, дарение за манастира. Много се интересува от политиката и разрешаването на македонския въпрос и починал да пише до кой беше съветски ръководител Хрущов. Другарю Хрущов, трябва да обърнете внимание за македонския въпрос. Но писмата не стигат до Хрущов, а до Държавна сигурност, която му препраща отговор от Хрущов. Да, другарю Цветинчев, ние мислим по въпроса, като му дойде времето, ще го поставим на дневен ред. Това е фалшификация, която Държавна сигурност е сторила. Имаше много документи в манастира Свети Пантелеймон, но тия документи, истинските, ги нема. Попаднах на една сводка от милицията, където пише така: лицето Георги Цветинчев обикала селата и готви отцапване на Македония. Донос, напишен от Държавна сигурност. Това го дадох на професор Радулов, а той ми се чини, го препрати в Скопие. Или той знае къде е оригинала на това нещо. Това, което знам за Георги Цветинчев, той е помагал на партизаните при пристрелката край Кремен. Крум Радонов е ранен, партизанин от Банско, и скита сам и стига манастира. Георги Цветинчев го приема, превързал му раните и се грижил за него. До последно, когато той умира в една виелица, лошо време, загубва верната посока за манастира и попада некъде затрупан от снег, така умира. Крум Радонов се разпорежда, че той трябва да се найде. Но го намират на пролета, когато снега се стопил. И му правят погребение, почет, слава, така, благодарност от името на Крум Радонов и другите партизани. Докато той е бил в манастира, дедо Георги го е крил в килер, маазе, и полицията оди. Да е дождал таков човек? Не е дождал. Ако дойде да ни кажеш, отмък ще ви кажа. Но той е бил човек, който помогнал. Видял, че Крум Радонов има нужда, като истински християнин, той го защитил. Да ни кажеш, що пишува на плочата? На плочата не мога да си
спомна, той изказва, но с друг речник, философски мисли за религията. То трябва да се види на место, да се прочете. Леко и безгрижно се живее по църкви, манастири, богоугодно там това оно и накрая завършва. Аз, Георги Цветинчев, от град Кратово, Федерална Македония. Па затова те му стават капак на неговия паметник. Неговия си паметник той го прави 25 или 26 години по-рано, преди да умре. Той си го е държал там на манастира и затова той има два паметника. Един е от църковно настоятелство и Крум Радунов и другия е неговия си паметник. Това е, което знам за Георги Цветинчев. Македонец, убеден македонец, гостувал много в Кремен, опознати хора, говорил се убаво и мечтал за Македония. Та затова е писал и на Хрущов, по Държавна сигурност му направили номер. Блажени са бедните по дух, защо нивно е царството небесно. Блажени са ония, що плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилувани. Блажени са чистите по сърце, защо тие ке го видят. Zašto tije sinovi Božji se, blaženi ste koga ke ve gonat i progonat zaradi mene. Blaženi se krotkite po duh, tije ke ja nazledat zemljata. Blaženi se gladните za pravda, zašto tije ke se nasitat.